защото аз на образователна система съм ми го казал, вие викам те чукундури и отивам при шефа, викам ти си чукундур, и той хвърля по мене Филип, чукове, триони, разбираш ли, викам ви сте косинца и ни сте, и трябва да сте викам, сте косинца, викам. И затова сега, защото съм естествен човек, му вълмиха и сега се стоим на село при жената, разбираш ли, и разбираш ли, една моя черничка от Нью Йорк ми се обади, каза, защо от нея вика, кой да ми ще ми два шамара. Ще дойде, викам, прати ми покана, билет и ще дойде, не долу на тебе ще откърчиш да шамара, кой каже ти откърчиш да шамара, викам, не се пестив. Едно от дете тук дойде, му ще минах два шамара, му сте как бушон. Сега вика, вече не ги мъмбе, сега ги мъмбе, сега вече не ги бия. Не го мъмриш, не може, трябва бой. С бой съм се родил, кой ще умра. Все едно мъмри, все едно цар Симеон да мъмри. Върнете на ще разбираш, да се види на копните разбираш. Мъмри. Все едно, викам на Морков, иди в Сърбия, защото няма съответствие. Няма, не може да се сравни камиончето да изгодехме с детето за много година. Разбираш ли. И Майкъл Джексън се съди с нея, отишли на филмите там горе на Братилова, паем картофите с дъщеря ми, Димитричка. Защото е кърватюрен човека. Жена ми тъпни горе, нали, помни се качва къде горе, къде имаме в една табела и вчера погребахме, паем от ковчега съм забил 3 ролета съм се забил. И Джордж Лукаш вика всичкото го аз не го опишил, ще го опишем, а не сме бедни на ремонти от две врати.